4-дневна работна седмица прилага част от бизнеса у нас. По света по-краткото работно време е въвеждано от различни работодатели, но не винаги моделът се оказва успешен. В щата Юта, например, преди години беше въведена 4-дневна работна седмица. Впоследствие жителите настояват да получават административни услуги и в петък и така моделът отпада. В Швеция пък е правен експеримент за работа 6 часа дневно. Резултатът – по-доволни и здрави служители, но и повече разходи. Заради това, че е твърде скъп, моделът отпадна. Иначе статистиката на Евростат показва, че най-много работни часове седмично са отчетени в Обединеното кралство. 42 часа за миналата година. България е сред страните с повече работни часове, малко над 40. На другия полюс са страни като Дания и Норвегия. Сега следва отговор на въпроса, може ли да бъде намалена работната седмица у нас и как? Тази фирма в Русе опитва работа само 4 дни в седмицата. Идеята на управителя на консултантското дружество е да мотивира служителите и да намали стреса. Работещите във фирмата оценяват положително нововъведението. Доста по-мобилизирани, предвид дългата почивка, която очакваме. Човек наистина успява да си почине за толкова дни. Това, че 4 дена на работа не означава, че пък когато си 6 дена ще бъдеш по-мотивиран или по-отговорен към задачите си. По-кратката работна седмица няма да се отрази на заплатите. Това е част от инициативата на дружеството, да успеем и да привлечем и да така експерти, които да успешно да работят в дружеството. Според Стопанската камара няма законови пречки пред бизнеса да въведе по-масово кратката работна седмица. Дали заплатите ще намалеят, зависи от резултатите. По-малко или повече вие работите, но може да носите също добавена стойност за вашия работодател, респективно това да не повлияе за като намаляване на вашето трудово възнаграждение. Синдикатите харесват идеята за намалена работна седмица, но са на мнение, че моделът е трудно приложим у нас масово. Страната се обезлюдява. Знаете, че работодателите правят всякакви опити за да внесат работници от трети държави, но не и да върнат българите от чужбина, тъй че към момента не смятам, че има такава възможност. Експертите отчитат още, че преминаването на 4-дневна работна седмица ще става все по-възможно с развитието на технологиите и роботизацията на предприятията. Това обаче изисква сериозни инвестиции, за които бизнесът у нас трябва да има възможност. За BTV новините, Румяна Стоилкова.